Здравей, Ери! И здравейте! Стрима би трябвало да се си мютнат микрофона. Да, за мен ли говориш? Да. Мютнал съм си го. Добре, защото моите номера да не се повтарят. Значи, здравейте, вие сте с GoBG for Dota 2. Това сме ние, Ери и Дашката. Стримваме първи кръг, които са Blight plus Force срещу Room Control. Здравей, Дашка, и от тебе, какво става, как си, наспали се, моето момче? Ох, не можа да се наспя. Все едно, това няма значение. Така, първи бан за Rune Control е Wisp. Да. Това са хората, които са първи, между другото. Да, и които 99% е сигурно, че са се класирали, т.е. те са се класирали 100%. Но продължават да играят. В същото време виждаме Blight plus Force, които... че да отворят таблицата, не знам точно къде са, но... сега ще ти кажа. Мисля, че са 5-6 нещо такова. Между другото, едно първо съобщение. Да се извиним за качеството от сряда, наистина беше много зле. За което искрено се извиняваме. Сега няма да се повтаря, сега кастваме от друг компютър вече. Така че, дайте фидбек за това нещо. Blight plus Force, между другото, са на 11-то място и те не са в топ 8. Те бяха в топ 8 миналия път, но паднаха на 8-ми на финалите от... по-скоро на 6-ми на финалите от Патенца, аз помня, че каствах тази игра. Това ми беше първата официална игра, която каствах. Така че този отбор ми е малко... така... така, втори бан за Rune Ale Controle, Nyx Assassin и те вече пикват Kotal. В същото време, Блидеси Сиден, но от сложен никнейм, както е? Блайт Сирин, аз му викам, или Блайт само. Блайт, да. Фантом Лансер и Батрайдер Бамът, в същото време пихват Лайфстилър и Коп. Чакаме Магнуса, чакаме Бушук да вземе този... Така, Шарот Димон и Антимейдж са пикнати за Rune Ale Controle. Това е, въпреки този нърф на Keeper of the Light, който вече е активен, мисля, че пак ще го играят. Всъщност, не мисля, те ще го играят пак. Да. Всъщност не разбрах, Тускар вече може ли да се играе в Captain's Mode в турнамент версията? Мисля, че не. В смисъл, Тимбърсъл може. 10 seconds remaining. Моля, Тимбърсъл. Тимбърсъл може да спиква... последната игра не аднаха... миналия път не аднаха ли Тускар или Тимбърсъл, кое от двете беше? Тимбърсъл мисля, че... жалко, аз съм... значи, то в по-миналия беше в latest version, сега вече е в турнамент версия. Друга страна виждаме Disruptor, невероятен герой. Много як, много кефи. Също така виждаме как... Дизруптъра има сайленс, който ще помогне да се локне този антимейдж. Това е една от основните причини. Отделно може да връща, когато Keeper of the Light рекол на някой. Още е доста добър съпорт, може да се играе и мид и така. Както да, дай да направя едно съобщение. Утре от 5 часа мога да гледате AFK TV, на главното AFK TV, което е също само, че без Dota 2, т.е. Twitch TV на клона черта AFK TV. Утре в епизод 14 ще видите новини, ревю на инди игра, интервю с Ваклин Метикс Петхов, който е новия играч на седмичцата. След това ще има AFK TV League of Legends Show Match между обичан Паржоли и Crossfire Gaming. И накрая ще има забавление с NoTanks и Метикс. NoTanks е моя колега в StarCraft-а. Сега се върнем към бановете. Nature's Prophet бан за Башрук. Природния пророк. Да, и Gyrocopter Build бан. Между другото, вече не си Дашката, вече си Прашката. Прекръстиха те. Така че може да се радваш. Казах ми да намалям малко звука, намалям го. Магнус и Лоне Друиде. Лоне Друид, Магнус бан, много, много жалко. Истина, Блайт вече съм против. Между другото, мога да мютнеш играчите, тъй като още в лобито вече имаше просташки изпълнения. Така че... да. Еми, са няма как тече после. Да, просто ти казвам, защото секунда първа ще има псовни. Блайт, разбрах, че
ако има One Event, ще дойдеш и набие всички и така нататък. Много интересно, аз това им казах и на хобито, че в One Event-ите всичките са толкова мълчаливи, толкова кротки, като агентца са пък... И така, извинявай, че се прекъсвам, Рувик и Nightstalker са последните бана, така продължи. Да, това е като цяло, значи пичове, пак го казвам, като флеймвате, когато губите, само доказвате колко сте жалки. Значи, един пър играч ще приеме, че е загубил, ще се получи. Ще си пусне реплея, ще анализира грешките си. Да, и ще се получи. Докато някакви сме... По принцип ти е смешната отбор, ще те повече флеймват, но както и да е. Аз сега няма да коментирам кой е кой какъв е. Виждаме Nightstalker, това е доста интересен бан, рядко го виждаме, още рядко виждаме Nightstalker да се пиква. Явно имат специализирана стратегия. Охо и Windrunner. Аз съм като кол на One Event, ти ще холст два бодигарди да не могат да ме набият. Викаш Башрук и Нерон да те пазят, брат. Нерон и Нерон отпред да фейдва първи. Windrunner следващ пик. Изглежда Башрук ще играе Windrunner на оффлейна. Виждаме оптималния състав на Room Control. Наистина този състав е много, много, много силен. Виждаме как, колко добре се справят. А иначе победителя от тази игра. Сега ще ви кажа срещу кой играе. Мисля, че играе срещу Zero... Zero... Това беше Zero Respect, ама не съм сигурен. Отваряме бракетите и... По принцип... Победителя от Room Control и Blacklist 4 играе срещу победителя от Ancient Wilders и Total Aggression. Total Aggression имаха големи, сериозни проблеми с техния лайнъп. Ще играят с някакви стендини. Както и да е. По принцип има една много интересна интрига още от пъп игрите между тези два отбора. И по-специално между Башрук и Hardcore Gamer. Как ти да е? Кокуерк и Лич. И Witch, точно така. Не, Witch е Лич, брат. Witch. Witch е друг. Witch е... Вещи. Как си да, днеска акцента ми е френски тече. Акцента ти е... Бай Коли от село Дони Габарит, брат. Как ти да е? 10 seconds remaining. Лич е много интересно къде ще го лайнат. Най-вероятно виждаме Disruptor, Life Steward, Лич, Трайлейн. Може да бъде агресивна тройна. В същото време мога да видим Лич и на оффлейна, виждали сме го. Не знам вече как ще се справи, дали мога да го играя, дали са го пробвали. Не е най-добрият вариант за оффлейна, но също така виждали сме го да се справи, така че... Според мен ще е саппорт. Виждаме нещо друго. Windrunner и Clockwork, което най-вероятно значи, че Windrunner ще бъде на мид или Clockwork на оффлейн или обратното. Не знам, нали... не знам... И Shadow Shaman, което най-вероятно значи или Lich на оффлейн, или Queen of Pain на оффлейн и Disruptor може би на мид или Raster на мид, в смисъл. Да. Сега представям играчите за Blight Plus 4, Hardcore Grabber, Gabber отива на Life Stealer, Blight, най-вероятно Mira с Queen of Pain, Like No Other, Disruptor, Bobs and Power, Lich и последният, който е Like... Всъщност те слопнаха. Не, Ангел отива на Раса, точно така. Докато Like No Other е на Disruptor, Bobs and Power отива на Lich. Така, с другия отбор. Виждаме 777 на стандартния антимейдж Башрук, оффлейн. Clockwork Nyx, Shadow Demon Neron, Hard, по-скоро Secondary Support, Keeper of the Light и Dev Chorbit Smetan е Kikoli. Така, виждаме... Това виждаме? Виждаме някакъв инвейд, който е доста, доста неорганизиран. Blight и Like No Other влизат напред, докато изчакват сега своите приятелчета. И по всичко изглежда Pops and Power ще отиде на оффлейна. Вече чака да динайне първия крип. Да. Чакай само да се сбият за First Blood и после ще кажем нещо. Но файт, гледайте първия Пашрук. Пашрук има когове. Не, не иска да се бият. Изглежда ще видим това, което виждахме доста често преди. Стратегията на Room Control. Двата саппорта да отидат с оффлейнера на агресивната линия, докато антимейджа или съответно керито
да играе Lance vs Lance срещу Лич. Лич е една игра, който би направил някакви проблеми. Виждаме, между другото, новата пичука на Лич върху Boston Power. Само да кажа, вече имаме и шведска публика, гледат ни в Швеция. Shootout to Kreezer, той си знае кой е. Да, между другото, вече направихме 50 фолова за един месец, което смятаме, че е добре. Отделно 6000 опена на стрима, искам да гледаме да ги направим по 7000. Така, само да кажем, хората да кажат като фидбак от чата, как е качеството, дали им лагва на всички и така нататък, защото да. Все пак... Стрениш качеството супер, което е добре, сега Ангел получава демидж, но... ще обцеляваме вероятно. Помежду другото ми хрона нещо много забавно, защото ти нали каза, че може да изпускам някакви кива и така нататък. То принцип, ако се пусне камерата на... как се кажеш това? Сама да се движи. Няма как да пуснеш директ камера. То от спектатор няма как. Става ясно. В смисъл, мисля, че можеш всъщност, ако си в лобито като спектатор, но и като кастър. Сега Disruption върху Like No Other, Illuminate. Малко му трябва, ще оцеле. Не успяват да затворят Like No Other и той ще успява да оцеле. Също така, разбирам, че сега забива повече при някои хора, така че няма спасение. Така, anyway. Виждаме горе как се развиват нещата. Ако отворим last hit-овете, виждаме 5 last hit-а за Anti-Mage, също 4 за Lich, така че нещата изгледат равни. Neron поема damage. Това, което мога да видим. Виждаме Smog в Like No Other. Което значи, че Disruptor и Rust са се приготвили за ганг, но не се очаква електронната линия, която е срещу тях. Виждаме голям харасмент от страна на Neron и... Така. Имам фидбек, че нещата са доста зле, което не е хубаво. Сега Шакел върху Никс. Ще има ли инишиейшн върху него? Хардкър, Габа, утре Neron, въпреки това фърстблъда. Взима Никс срещу Like No Other. Neron ще успее да избяга един хит, но трябва. Също време Бъшрук се пожертва и също време оцелява. Така че фърстблъд за рън контрол. Neron на Open Wounds върху него. Open Wounds върху него, един хит му трябва. Дзинца и на лице и смъртта. Оу, шака шот на мид от Дъвч Орбит сметан. Шут ауто Николай. Той си... Имаме и македонска публика. Относно това залага... На мене ми казаха, че не лаги, че някои явно хора имат лаг. Както каза ти при... Хората в чата казват, че доста лаги, така че... Виждате, пускаме други... От друг компютър пускаме, който е доста стойностен. И... Явно някакво се направи, трябва наистина да имаме опция, която да намаля... Да имате възможността да намаляте резолюцията. За съжаление... До сега и казахме, че стане скоро. Пак мога да го кажа, защото на мен обещанието ми е, че съвсем скоро ще стане, обаче това ми го повтарят този месец, така че реално не мога да... Disruption върху Angel. Защото време на мита е доста спорно на битката, срещу Кокиони и Блайт горе. Вече 19 last hit-а за 777, можеш и нещата да са по-добре. А пък Лича е доста неприятен герой на фона. Поради постоянния мана, реген и лейн по... Neron Charge Illuminate. Габър е доста малко, има едно танго.
О, сега си спитали да го нишетнат, той нямаше стрелят, така че ако скочат, ето го дисръпшена, кинетик фил да хваща Никс и Башрук, Габър, иллюзиите. Оу, дал кил за Нерон. Готен на Illuminate сега е лякнал удар, ще успее да избяга. Башрук е по-бърз. И лякнал, умре, така че 3 за 0. Доста добре тръгва играта за Рун Контрол, друга страна. Radiant's bottom tower has seen better days. Не знам, човек, хората доста оплакват. Ако искаш следващата игра, мога да пробвам да не пусна от моя стрим. Не знам. Но в крайна сметка, съжалява, пак се извинявам. О, сега още един disruption. Illuminate удря Блайт. И Блайт умира, но в същото време е успял да вземе кикони със себе си. Този Sonic Wave. Точно на време беше пуснат. Radiant's middle tower is under attack. That's not gonna hold. И между другото, разбирам се си казал shootout вместо shoutout. Така че, наистина в чата доста те базикат, но в крайна сметка няма значение. Нещо се умълча, днес си доста мълчалив. Виждаме 777 горе, поемал яко харесмент. Виждаме той от своя страна дига статуе. Решава, че не му е нужен спел шилд и ще се справи. Той има тръкови буст, така че нещата са окей за него. Ми виждаме... Нерон няма нито един айтем. Си купил бутс в спид в сташа току-що. Ами, може би евентуално следващата игра се опитаме да намалиме малко някои неща. Не, човек, някои хора казват, че е много добре, други казват, че не много им забиват. Така че, каквото и направиш някъде да угодиш на всички. Блайд сега 777. Хубаво е. Ще умре. Да. Пласкин за Башук. Башук го убива Шао-Шао. Башук следва хардкор Гевра. Оу, хукшот. Елемент се чарджва. Оу, Ейнджел. Шакла нас. Следващия лайк нула да кикони не оцелва. Сега телепорт за... Лайт, който дори кенсъл на телепорта. Лайк на удар, може би ще умре. Башрук е на малко. Шакил е на ниво и смъртта на... Лайк на удар. Виждаме как доста по-напред са, докато Лайт и Бобсън продължават да харесват 777. Се закрил в гората и се мъчи да оцелее, докато долу неговият противник бива размазан от своите съборници. Не мен дали ще му правят нещо да се избият за тази клон, но ме съмнява. Oh, that's not good for the Radiant. Между другото, я говори малко ти, защото аз тук се опитвам да говоря сега. Индис се попва от дъвча Орбит с метан на дъхън. Да видим какво ще успее да направи с този инвиз. Дали ще трябва да инициират. Пингват на мид, искат да скочат. Нерон също е на мид. Виждаме какво не дава с инвиз. Доста голям стакинг на герой се вижда... От един герой станаха до 4. Стакват... Лайк на ладър... Оооо! Лайк на ладър, хукшот! И бива избутен от... Умре! Лайк на ладър... Спеде да избяга, дистръпша върху него, има възможност за Шакио! Няма кулдаун, обаче за Шакио сега Кикони успява да снайпне с пауършота. След това какъв джук!
Radiant's middle tower is under attack. That's not gonna hold. Nicho? I find you! Уиндранера. Докато ултимата на Лича не успя да баунсне доста добре. Radiant's top tower is under attack. Сега може да се бъде Shade над Blight. Той няма дори мана. Какво си мисля това, че с хейст не го прави да победим? Като антимейджа... назад е с фарма, няма нищо в кариера. Има горе само половината от Battlefield-то. Все пак е топ фармер. Оля? Все пак е топ фармер с най-ново аз хитове. Няма значение, но аз хитове съм много малко за 10 минути, 11 вече, само 48 и една кула. The Radiant should really do something about that middle tower. Angel, give a hook shot on the top и Маришка прекъснато. Pain, meet ugly. Ugly, pain. Не видим дали ще успеят да вземат тия тиранистите на мид, но аз мисля, че няма да има никакъв проблем. Би трябва да има проблем, само 170 HP, сега пулс. 777 е дисконекнал. Евентуално, ако примерно сега се опитаме да оправим нещата с лага и така нататък, докато е пауза и да рестартираме стрима, може би, набързо. Въпросът е, че на някои хора им върви перфектно, на други им лага. В смисъл, няма какво направиш за това нещо. Докато не стане Twitch партнер акаунт, и човек... Моля? Чели? А добре, хората в чата какво казват? Повечето казват, че върви перфектно или повечето казват, че не върви добре? Ами някой казват, че върви перфектно, не лаги никъде. Някой казват... някой казват, че лаги в битки, някой казват, че не гледаемо... И някои хора се правят на разбирачите и ме ядосват. Значи, в крайна сметка, не знам, който не иска, ние нищо не мога да правим. Писна ми всеки път да се оплаквате, да, ще има супер мощния процесор, супер мощния компютър, понеже се оплаквате, че моят компютър бил щайга, че интернетът ми бил бавен и така нататък, което не е така. Но в крайна сметка исках само да ви покажа, че нещата не са такива. Докато не сменяте партнер акаунт, няма как да сменяте резолюция и няма как да си го правите за всеки, нали, и така нататък. Ако не ви харесва, ако не мога да гледате, никой не ви задължава, в крайна сметка ние нищо не мога да правим в момента. Разбираме, че лаги. Мисъл, ние това, което се опитахме да направим, беше преди да пуснем стрима, доста си играхме да... Пробвахме с различни хора как върви и така нататък. Но просто в смисъл няма как явно да се настрои стрима така, че да върви на всички добре. Просто може проблем от вас да. Всеки ден работим по няколко часа на този стрим. Лично аз имам разни задачи, които трябва да свърша. Така че не си мислете, че съм се оставил нещата и еди какво си. Дай да се върнем към играта, виждаме Blight, ти не ще идва Кикони. Кикони шакъл, защото не лънчва. Сега той ще попне Windrun и трябва да бяга, Нерон е там. О, сега... Умре. Втори бой баг с Windrun, бро. Да, той наистина днеска доста рейджва. Така... Айтемите да прогледаме. Това май ще...
Антимеджи почти е завършил батлфирито. Няма някакви кой знае колко големи айтеми от двата отбора. Лайндранера влезе в гората. Добре, човек, в момента виждаш ли, че това е българската начин? Значи всеки разбира какво трябва да се направи, всеки е с различно мнение. Някой казва, че на теб, на хората и лава с по-слаби видеокарти, защото на теб си било на макс. Което е най-тъпото нещо, което съм чувал. Как ти да е... Виждаме файт. Близ ден успя пак да убие Windrunner-а. Сега ще е добре да използва Windrunner байбах, но той няма. Така, има въпрос, защо няма ингейм спектатори? Защото няма да има, защото сме решили да развиваме този каст. И кои ви харесва, съжалявам, пак го казвам. Няма да има Watch Game, колкото и да реветте, колкото и да се оплаквате и така нататък. Дай сега да се върнем към играта, майната му на това. Еми, аз лично евентуално сега ще видя за следващия матч, евентуално малко да оправим нещата, но не знам доколко ще... Демоник пърш на Хардкор Гебер. Това се случва нещо. Ultimate от Bobson Power е доста добър. Bobson е Шакил от Хардкор Гавър. Гавър Кикони е върнат Шакил върху Кикони, въпреки това Гавър... Не знам какво се случва, но виждаме как Room Control почват да губят хора. Сега Башрук е на място, коговете са страхотни, хваща двама. Сега ще ги убие. Личи попнал своя Tranquil Boots. Той няма да го спаси. О, куката! Ултра кил за Нерон! Ще има ли рампейдж за Нерон? Има Чакра Magic. Не успя да го върне в коговете. Сега Illuminate-а. Минава през дай Башрук. Башрук трябва да бъде динайнат. И какъв ми спрей от... И веднага виждаме механизъм с джем. Купа. Рекова... Шаро Димана. Поздравление за Нарончо. Нарон в момента играе Kill Steel играта на живота си. Виждаме вече меканът е готов за него. Така че нещата ще се подобрят в тимфайтовете. Докато 777 вече е звършил. Оу, шакала! Angel ще умре. Оу, какво... Това взима кива! В смисъл, шакала просто... Кикони наистина възкръсва. Доста агресивно, въобще не се преснят да инишиейтват близо на таури и така нататък. Докато горе в антимейджи си фарми. Наистина в Вакса, той 10-та минута имаше горе, половината от батлфилито вече има цялото. Башрук с хукшота се хуква на Нерон и успя да излезе от коговете. Самадостро без... до септър... Оу! Гавър ще успее да избяга, успява. Сега вардовете са дропнати. В същото време 777 бута кула, няма кой да го спре. Целият отбор за Баламосова. Angel отново е шакелнат. Но след това Паршота не мина през него, въпреки това оцели двама. И кулата продължава да пада горе, вече на един хит. Ето сега телепорт от Габър. 777 като че ли АФК за момент. Да, Никс се превърна в кокошка, Блайт поема Пауършот. Генетик фют, докато за малко Кикони да се набута вътре.
Тук горе Габър. Габър е доста назад, 1-3. 44 глас. Погледна на нетворта му, той е зад Ниче, което е доста, доста странно. И е дори зад сапортите и офлейнера и минера. В момента Рун Контрол напред, като нетворд, като гол. Сега да посъдим на екс бомбата. Ако прегледаш гол е 12 хи в ползата на Рун Контрол. Дам. Инишиешна. Оу, шакала! Този шакал! Форстаф! О, Форстаф! Ултимейт! Башрук е върнат! Башрук, ще умре ли шакал върху него? Дизръпшън! След това 777, влиза Мана Войд! Angel е следващия! 777 го гони! Angel се заключва и след това лордовете няма да го спасят! Но е затворен от лордовете и Kinetic Field! А също време какъв... Шарот Димън успя да се спаси и да се трапорта на време. Тук беше много трудно да се поставят двете неща, защото и Windrunner го гониха също време и Anti-Mage-а се биеше. Опитах се максимално добре да покажа и двете. Неща съм ще умасна просто и няма както. В крайна сметка, важното е да покажеш нещо. Не, аз опитах и двете да ги покажа, но не знам колко си видя ясно. Парни лардовете на всички са отгоре. Е, много ясно, допълнителен голд, как ти е? О, да, не това, че е за жалост. Ето сега, вече прекалено късно. Забравя, че има Quelling Blade. Но той се прехвърля да си фарми горичката. Най-вероятно ще им манто с първо на него. Бъщук има Aghanim Scepter, Нейрон, Джем и Мекаризъм и почти 2000 голд. Никс е назад, но на него не трябва той хард саппорта. Как се прави Кикони? Има 4 стоп си на него. Докато другата страна, прегледам айтемите, няма нищо голямо. Queen of Pain тръгва да прави мейк. Гатър още няма армлет. Босън пауър прави Aghanim, но той е доста назад. Няма мейк. Оооо, Windrunner бива върнат. Вижда Шакила, който също е на ниво. Дизръпшън вътре в Кенти Фил на Кикони, ще отбеде избяга Мека на място. Всеки се бие срещу всеки, тук е някакво кралско веле. Angel ще умре Башрук, докато... Сега Башрук е изоставен, може ли да хукне някой? Да, хуква на време. Оу, хуква, но хващам на Рон вместо... Артюра. Blinding Light in the face. Башрук не се преснява въобще, че е на 450 кръв. Ори и след това бива форснат от Кикони. След това Kinetic Field на Нерон се затваря вътре, но няма значение. Кикони ще гони, има мана Шакил. След това обаче влиза Блайт. Нерон има ли мана лиг? С няколко секунди за мана лиг. Реколна, Никс и сега доста добър ултимейт. Джема ме дропна. Нерон не успява да го динайне. Кикони, добър Шакил, но трябва да бяга. Става кокошка, форстав. Башрук, кого бе, чупи кок, кука. Просто какъв синхрон между тези момчета, аз направим се възпитам. Анти-мейджи? Оу, успя да събере копчето. А, между другото разбирам, че хората ми чуват кучето да лая и ми съжалявам сега. О, какъв блок! 7-7-7. На ниво вече има пари за... Не, всъщност... А, взема и Яше и Влад. Ще го видим да взима... Също и Power Thread сменива Tranquilus. Ще виждаме как. Това е Illusion Rune, нали да? Сега... Може би ще видим един Roshan Attempt. Сега скоро ще видим Soul Roshan. Това е запазена марка на 777. Вече е... Drone Control, така играта на Mage. Виждаме някакъв стак, в момент да си укрутя кучето. Да, кучето ми е решило, че ще лая, така че се жава. Това как имаше днес, къде се смяхме, имаше една картинка в най-негак. Представи си, ако кучето ти може да говори. Какъв глимс? Въпреки това, той е с хейст. И който се спе да избяга, няма глимс, има хейст. Блайд, продължава Шакила!
Кикони! Ето сега. Биомекнат. Ето с твоите съборници. Той още няма 11 лева, обаче си бие супер много много ме забавлява това. Какво? Няма още да викам 11 лева, но си бие с всички сила. А, куката, богове и Енджел отново ще умре. Виждаме лардовете и кинетик филда, които ще спасят Енджел. Не, Енджел умира. Да, всъщност от мисля, че от Рокът Сер. Не от кога умря, кога го избут. А, всъщност той се заклещи между лардовете и кога го буташе постоянно нещо такова. Не, само на крак се опита да излезе и кога го бута малко. Той толкова му трябваше. Защото за тези, които не знаят кога бърва HP и мана. Hookshot in the face! Гамър, виж Гамър колко добре се опитва да се справи, но... 7-7-7, между другото взе Рошен, докато гледахме файта. Има Aegis. Виждаме новата анимация на... Това мисля, че вече е GG. Какъв стомп. И видяхме, че се нарежда. Трипл кил за 7-7. Видяхме, че колкото и да се флеймаш преди играта, накрая виждаме как един отбор е доста по-добър от другия. Така че утре кил вече за 7-7-7. Може ще им Rampage, Kinetic Field няма да го хване. И Like No Other е следващия... Не, Glimps. Си се. Сега иска да му попнат Aegis-а, бля! Rampage за 777 и ротативката удари джакпота! Ротативката 777. Докато виждаме, Kikoni се разхожда с Молкнет. Все пак и мощни демони хвърч. 7-7-7 продължава сега в Фигия Сторм. Просто си еде съпортите. Вижко, че на той за 130 HP никой не може да го убие. Ето сега, всъщност срастата му по фейджиса. Всъщност каза, че иска или да еде, или да го извеждам. Всъщност причината е, че чува някой в хода и... Е много страшно за двърта, защото не за това. Продължава да лаям, спром да го критика с нещо, защото знам, когато съм рекординг ги, но не! 777, Mana Void се убива още един. И виждаме 777, разбива в момента. Рук контрол доста по-добре играха. Доста по-добре екзекютваха с този офензив трайлейн с офлейнер, докато керито беше останал личен, не можа да направи кой знае колко. По едно време видяхме Блайт да потекне нагоре. Видяхме, че се наложи да се върне долу. Кулшота пропуска. А, който не оцелва. Видяхме, че с двама отгоре, които опитаха да... Портап на кулдаун. Изръпчена на време, между другото. Габър сега 777 го няма, всъщност той е там. Бобсън доминейтинг. Чо 777? Жака шота. И Габър умира. 777 вече има и башер. Аз чувам само holy shit, holy shit. Башер на Блайт няма мана, мана лиг, веднага го спълва и трипл кил за 777. Какво да кажем, сега ще има ултра кил. Защо не бликне? Им са на време, обаче. Оу, паршот успя да го събере. 777 продължава да убива всички. И това просто се повръща в... Баше на време, Mana Void 777. 17-0. Сега трябва да се разкара, защото идва расата. Със своя... И Етър Шок. Същото време Кикони е бил дисконектен, въобще не забелязахме. И защо в момента... Ако погледнеш нетворта между другото... Ето сега може да кажеш, че е топ фармър. Е, да, определено. Виждаме 27 минути, 220 ласт хита и 17 кила, така че... Това наистина вече е топ фарминг. Е, то вече си е фармен на героите, че...
Графита няма какво да играме. 20 000 за голда, 25 000 за експириенса, разликата, полза на Wound Control. Кони? За мутативката. Също време рекол, някой бива реколнат, това е екип. 777 продължава си фармени, нищо че има вече фул инвентори и само Quelling Blade може да разкара. Е, може да се апгрейдне и трецката на травелка Влад, за да се вземе нещо. Бътърче. Както няма значение, последния енгейджмент може би ще видим сега. Шатила на целба. 777 продължава, сега Static Storm. Конете болят, газият, мачкат наред. Хардкор Гевър вече не е сред живите. Блайт следващия кука Абис. Трипл кил за 777. Да, Кикон изкача, не издържа. GG, well played. Това е първата игра също време. Не знам как се развили игрите, играта между Total Aggression и Ancient Wilders. Така че смятам да проследим победителя от Ancient Wilders и Total Aggression срещу Room Control. Това изглежда като интересна игра. Какво ще кажеш, Дашка? Определено. Очаквам да има по-класни игри, защото тази определено беше на ниво, въпреки че се получи доста така интересно, че може да изпубликата. И ето в момента нас пускам стрима и виждам, че аз нямам абсолютно никакво изсече. Както и да е. Пусни музика сега, отвори лайтскрина, също сме отвориш таблицата, докато чакаме. Да. И Едко и компания да се справят срещу Ебъди и компания. Гледайте с нас, съвсем скоро се връщаме с това нещо. Така.